Купуването и продаването на гласове е престъпление. Аз да благодаря на първо фондация Ханс Айдел, защото тя е баварска фондация и тук всички младежи са минали през семинари, през обучение и баварците са си дали от техните заплати, за да се подготви партия ГЕРБ да изглежда по този начин. Така че предай на нашия много добър приятел, премиера на Бавария Зеехофер, на нашата братска партия там, разбира се и на канцлера Меркел, че България, освен че най-добре пази границите на Европейския съюз, е прогнозируема държава, която има едно единствено място и то е при развитите държави в Европа. Такава каквато е Германия и тя е пример за подражание за нас. Така че и ние благодариме за това, че по време на нашето управление има една закономерност, когато са БСП фондовете спират, когато дойде ГЕРБ, те работят. Вебер беше един от най-големите критици на България, дори стигаше до крайности да не иска да е в Европейския съюз. Само за тези 7 години работа. Той в момента е най-добрият приятел на България и един от адвокатите, моторите на всеки, който иска да чуе една или повече добри думи за България в Брюксел и в Европейската народна партия. Хубаво е, че е тук, защото има теми, по които е хубаво да ги коментирам пред вас. Направеното, видимото е безспорно. И въпреки всичко, ние допуснахме БСП да ни доближи. А какво са направили БСП? Преди 2 години тотален провал, крах на банковата система. С кое се промениха за 2 години, за да ни доближат? Значи не само това, което ние сътворихме, изградихме и всеки ден хората го виждат, ползват и струма и знаят, че ще се дострои. Ние си направихме изводи и видяхме там, където или не сме обръщали достатъчно внимание, или сме допускали грешки и където можем да наградим и да надградим и да направим по-силно управление. Защото ГЕРБ е народна партия, партия, която е създал народа, събрал е хора, които не са били никакви, нито са учили в Лондон, нито са ходили да завършват планирано, както бившата комунистическа партия си е подготвила кадрите още 80-те години, за да ги представи днеска и на Благоевград като нови лица. Когато водача на листата на БСП обикалял света, нас ни караха да маршируваме на плаца. Когато техните деца учеха в Лондон, на нас ни казваха, че там е гнилия капитализъм. Никакво доверие не можеш да имаш на тези хора. Къде са ни грешките и какво трябва да надградиме? Продължавайки това, което безспорно, както казаха и кметовете, хората го виждат. Аз тук мога да кажа, че имаме едно обещание към Банско и Разлог и работиме по него. Това е газопровода, да го докараме до там. Помна го, знам го и го работя. Бюрокрацията. Нещо, което мъчи народа. Само, че нито аз, нито кметовете ходят по гишетата и имат този проблем. Само, че когато го идентифицирахме, стана въпрос, че това мори народа. Мори бизнеса. Правят се хиляди, като ги извадихме 1 милион пъти са вадени свидетелства за съдимост. 1 милион пъти са вадени данъчни оценки.
Ние обръщаме, уважаеми кметове, администрацията обратно. Оказва се, че особено за ниското строителство, по 6-7 документа се вадат от един и същи етаж или канцелари във вашите сгради. Само че гражданина или бизнесмена обикаля от стая по стая като морен кон. На едното место обедна почивка, на другото сутрешна, на третото еди какво си, и той си загуби цялото време. Всъщност, какво пречи на нашата служителка, дали е министерство, агенция или кметство, по електронен път има компютър пред себе си да провери дали, примерно, госпожата има свидетелство за съдимост, дали осъждана. Може да го провери за секунди. Не е нужно да ходи до съда. Какво пречи да провери дали си е платила данъците? Ми данъчната служба в същата сграда. Ще чукне на компютъра, ще провери фирмата или лицето дали си е платил данъци. Ама я сметнете в човек от часове колко загуба търпима от това. И не сме го направили само, защото не сме проявили воля и там. Или ни е останало извън съзнанието. Борбата с корупцията, нещо, което най-много го можеме като битка. Как можахме да идентифицираме контрабандата като огромни загуби на милиарди за бюджетите и за две години да събереме 4 милиарда и 700 милиона? С които всичко това, което говорите, сме платили, иначе и ние нямаше да можем да го направим. Успяхме. Контрабандата на цигари, когато дойдохме на да управляваме, беше 34%. Сега е 7%. Отличници сме в битката с контрабандата в Европа. И това влезе и в доклада мониторинговия, влезе и лично вице-председателя на Европейската комисия, изключително уважаван човек от мен, господин Тимерманс, холандец, социал-демократ, значи има и добри социал-демократи, го изведе като успех, който трудно се постига. Затова сега сме подготвили действително и се надявам депутатите в парламента да приемат едно законодателство, което да улесни, което да даде възможност около комисията за конфискация на имущество, придобито по престъпен начин, защото всъщност защо се корумпират държавните служители или общинските? За да купи нещо или да спести някакви пари някъде. Ако му се конфискуват, това ще има превантивна роля, другите да не смеят да крадат. Като се конфискува имуществото и се вкарат в затвора 5-10 човека, ще видите как всички си седнат на местата. И това ние има и волята, и възможностите, и това най-много го можеме. И тук ролята и на съдиите, и на прокурорите, и на цялата съдебна система също солидарно да поеме своята отговорност и да работи безотказно. Най-важното, което в момента се чувства и се настройват хората срещу държавата, това е чувството за справедливост. Ненаказуемост на тези, които крадат. Който краде, да отива в затвора. Да го разследват, да го хванат. И ние това като законодателство трябва да го направим. Друг не може да го направи. Партии с по 1-2% одобрение и то за няколко години не могат да го направят. Може да го направи голяма, мощна партия, която това да го сложи като цел и да гони безотказно. И това ние ще го направим. Хората гласуваха за мене мажоритарно преди 10 години за това какъв полицай бях. Помните, че тогава ме пратиха тука и мене и Цветанов. И от тогава българите винаги ни поставят на първо място. Ние сме призвани да го направим това нещо и ще го направим. Това мога да го гарантирам. Много се говори за пенсиите и за заплатите. Ние също сме да се увеличават доходите на хората и сме го извели в приоритет. Само, че има едно но. На базата на икономическия растеж, на развитието на икономиката. Сиреч, колкото повече изкарваме и произвеждаме като държава, толкова повече да се дигат доходи.
Обърне ли се първо да се дигат доходите, никога не може да има растеж. И това го доказаха и нашите съседи в Гърция. Това значи счупен модел. България достигна последните 3-3 месечи на нашето управление рекорден за Европа растеж 3,8. Бяхме от първите държави с такъв растеж на икономиката. Стабилно правителство, инвестиции, европейски фондове, завод след завод. Само до Пловдив се направиха 140 нови завода за над 2 милиарда инвестиции, които бълват износ в момента. Естествено, че тогава всичко се дигне. И от повечето събрани пари от контрабанда давахме за всеки празник, Великден и Коледа, по над 50 милиона добавки към пенсионерите. Общо са над 260 милиона сме дали повече като правителство. Сиреч, щом се получи повече прираст, веднага разпределям. Другото е огромен риск и винаги води до това, което ни е довеждала БСП. От Луканов, през Виденов, до Орешарски, едно и също винаги. Падат банки, финансова криза, икономическа криза, обществена криза. И когато спорите с нашите опоненти, попитайте, кога при управлението на БСП пенсионерите са били доволни от пенсии. И само добавям, че 2009 година, когато си тръгваше Станишев, вдигна на последното заседание с 10% пенсии. Но тези, които изплащаха като правителство тези пенсии, бяха правителството на ГЕРБ. Ами тук е много топло, между другото, от тези прожектори, как едните блещат, другите греят. Вие си седите, тук е по-трудно ми се вижда, но надявам се това да не е знак, че са много много ми дълга речта, но това са според мен важни теми, които трябва да ги знаете, когато ги отстоявате. И тук през европейските фондове сме намерили финансиране. Тук да слушат бабите и дядовци. Да увеличиме, да дадеме възможност на бабите и дядовците, които си гледат внуците, да получават до 500 лева заплата. Защото за радост българските жени са ни работни, умни, ама са и добри майки. И искат не само да се развиват в кариерата, а да си гледат и децата. Ама не искат и само да си гледат децата, искат и да работят, за да са важни. Затова, поне аз с моя опит, мога да кажа, че когато едно дете може да го гледа свекървата или тъщата, а през това време да работи жената и вечер, като си дойде, детето да е нахранено, да е наспано, да е взето от училище, му види уроците, това ще даде възможност хем да работят повече младите, хем и по-възрастните се чувстват достатъчно ангажирани и да си получат допълнително пари за това усилие. Защото те и сега го правят без пари. Това ще увеличи брутния вътрешен продукт с повече работа. Ние имаме хора в ГЕРБ, които имат по 3 деца и отличници. Другите са по-слаби, но имаме и такива. Не можем да обещаваме като уважаемата колежка Нинова, че ще ви направим 9 милиона, защото това е биологичен процес. Не става така, както тя казва. Но в същото време близо 300 000 семейства имат репродуктивни проблеми. Мъжете сме стресирани, уморени, кисели вече, то се обърнаха нещата малко. До сега държавата, нашата програма беше до 3 пъти инвитро. Сега взехме решение и някъде струваше около 15 милиона на година. Сега взехме решение, колкото пъти, колкото лекарите кажат или колкото двойките искат пъти да се опитват, толкова да бъдат финансирани от държавата.
И аз съм убеден, че това ще даде повече прираз, отколкото да натоварат партийните секретари с тази работа. Имаше и такива години. Примерно 22-я, 23-я конгрес на БКП и имаше и такава партийна повеля. Може да го проверите, които не вярват. Това са нещата, които мисля, че можем да надградим. Друго изключително важно е да принудиме семействата, родителите, които не осигуряват възможност на децата си да учат, да ги принудиме да го правят. С детска педагогическа стая, днес имах среща с неправителствените организации в социалната сфера. За радост, във всички теми мислиме еднакво. Те ще бъдат добър наш помощник в това дело, или партньор по-точно. Защото едно дете, което остане неграмотно, независимо от това какъв происход има, то или никога не може да си намари работа, или става престъпник. Едно от двете. А това са социални помощи, които се плащат от нашите пари, които изкарвам, от нашите заплати се заделят, от нашите данъци се заделят. И ние можем да взискаме, не го принуждаваме детето да работи или да прави нещо нередно. Принуждаваме родителите да го заведат на училище, за да стане грамотно. И аз мисля, че в това може да имаме само подкрепа, защото сме малки като народ, в смисъл, хубаво беше да сме и ние 70 милиона, но сме 7. И трябва всеки от нас да се впрегне да работи. Защото когато отидеш в Бавария 10 часа, не може да срещнеш човек по улицата. А Благоевград тогава излиза. За Петрич не искам да говорим и за Банско какво е. Така че работа, ако искаме да имаме големи доходи. Друг път няма. Следващо, което сме поели като ангажимент и партията го е решила, следващите избори да бъдат проведени по мажоритарната система. 2,5 милиона са го поискали. ГЕРБ е партия на народа, излъчена от народа, и ние сме длъжни да се съобразиме с това. Ако ние не сме хора, които да ни посочат и да ни изберат, нямаме работа в политиката. Така че ние ще отстояваме, да много успееме в парламент. Може би последно, но има две теми, които са, за съжаление, водещи в предизборната кампания. Аз няма да се спирам на опонентите, какво говорят, че са безлихвени заеми, че който нямал, ще му се даде. Това знаеме, че не може да стане и не бива да ви губа времето. Две теми има. Турция и Русия. Това са теми, които стоят и пред Европейския съюз, стоят и пред нас като външна граница на Европейския съюз. Господин Вебер може да ме опровергае, но още от преди 3 години в Европейската народна партия, в Европейския съвет, аз съм прогнозирал как ще се развият тези събития. И затова, когато бяхме против Крим, анексирането на Крим, не е защото не познаваме историята, не е защото не знаеме, че Хрущов се е напил и тогава го дал, а защото след Косово, след Крим, България е застрашена да се случи нещо и в България такова. Толкова ме е страх или толкова не искам дори да го произнеса на глас. Но със създаването на ДОСТ и този, виждате, пряка намеса в момента на турската държава, връщането на риториката на възродителния процес. Има риск след Крим. И затова ние толкова остро реагирахме и подкрепихме спазването на минските споразумения, така както направи целият Европейски съюз.
Тук социалистите пак лъжат. Защото те излъгаха за сета. Но в България, Марко, знаеш как го оправдаха гласуването за сета? Че Станишев и компания са объркали. Колко копчета имат вашите пултове в Европейския парламент? Две. Едно синьо и едно, това е едно зелено и едно червено. Нали? Сметай колко интелигентен трябва да бъдеш, се объркаш да натиснеш между зеленото и червеното. Объркали си. Ама те така се объркаха, когато Европейския парламент взе решението бежанците да ги връщат в страната на произход. Тогава госпожа Нинова каза, че спешно ще ги викне в София да им дърпа ушите. Само, че те го вече бяха гласували. И пак оправданието беше объркали сме се. Само преди няколко дена в Европейския съвет, Европейския съюз, се взе решение за удължаване на санкциите срещу Русия до 15 септември. Извинявайте, грешка. Не срещу Русия, а срещу руски граждани и фирми. Това е точната дума. И България беше за. Ама имаме президент избран от БСП и имаме правителство, което е на БСП. А госпожа Нинова казва, че щяла да ви тропа по масата. Вие чакате такива, нали? Да тропат по масата. Германците много обичат да отидеш и да тропаш по масата и те веднага стават прави и изпълняват. Ма веднага изпълняват. Козируват, казват, само не тропа и веднага всичко правиме. Те размитат, те за такива размитат. Чакат ги, нали ги чакат? Особено в Бавария, казват, даже и с един Мерцедес, едно БМВ, могат да се върнат. Подарък. Шегувам се, защото той е менталитет. Мо, тропаш у вас на масата колко искаш. В Брюксел има други порядки, други норми, друга етика. Ние сме едно европейско семейство. И аз съм си прокарал всичките нужни за България неща, включително и 320 милиона лева целево само за България, за границата, без да тропам по масата. Но достатъчно твърдо, ясно и дипломатично обясних на колегите, че ние не можем да удържиме вълната, ако не се модернизираме. И те го направиха. В същото време, смея да твърдя, че с президента Путин установихме едни много добри, работни, прагматични, изгодни за двете страни отношения. Ще дам примери. Върна туристите, 40% ръст на туристите. Изпрати си военните кораби да ги ремонтираме във Варна. Одържавихме авионанс, в момента нашите изтребители, и миговете и сутата се ремонтират в Пловдив. Ръста на стокообмена с Русия ни е 14% плюс в условията на санкции. Европейски газов хъб, Балкан. Тръба до България. Но, тук има едно голямо но, напред стои Европейската комисия, стои Европа. Това е проект важен за Европа, одобрен от Европа и затова той ще стане. Южен поток падна, защото правителството на Орешарски, на мандата на БСП, с министър Драго Стойнев го затвори заради наказателна процедура за корумпирани търгове. Това е истината за Южен поток. Той падна и го затвориха по времето на БСП. Централата в Белене я затвориха по времето на БСП. Два пъти те бяха на власт, изобщо не я строиха. И понеже кметовете благодариха за стотиците милиони, които са дошли в региона, аз искам да ви кажа и да ви благодаря на всички вас, че най-бедните в Европа за тези две години събрахме пари и си платихме борчовете. За това, че преди години се подведоха по Първанов, Станишев и компания за големите шлемове,
България декември месец плати 1,2 млрд. лв. По арбитражното дело с Белене. И тук пак длъжен съм в от етика да го кажа, и то пред моя приятел Вебер, че след разговора ми с Путин, той ни опрости 90 милиона лихви. 360 хиляди лева на ден се калкулираха лихви срещу България. Бяха се натрупали 90 милиона. Благодарение на нашата дипломация, прагматични отношения, ги опростихме. И всичко това аз не съм го направил тайно. Уведомил съм Юнкер, уведомил съм моите приятели от Европейска народна партия, канцлера Меркел и сме го защитили. Но, освен тези пари, за това, че хората се подведоха преди години и гласуваха пък за синята идея, тогава се направиха американските ТЕЦ Марица 1 и ТЕЦ Марица 3, в които държавата се задължи да изкупува на тройно по-голяма цена тока, произведен от тях, отколкото от държавната централа. И когато дойдохме преди 2 години, се бяха натрупали 1,3 млрд. лв. дълг, което вие платихте. И още първия месец, когато ГЕРБ дойде заедно с реформаторите и патриотите, знаете, бяха съсипали КТБ по времето на мандата на БСП, 3,7 млрд. лв. платихме за вложителите, които имат до 100 000 евро. Като ги сумирате, излиза 6,2 млрд. лв. сме платили най-бедните посока Москва, Вашингтон и не знам си къде. Трябва ли в неделя да щупиме пак държавата? Защото кое промени БСП, за да им имаме доверие? Кое? В Благоевград новото лице е на 70 и колко години? 74 години, бивш агент. Кое ще го промени това? За да гласуват за него. Те даже вече демокрацията им в повече. Ими повече, едно време пишеше БКП, единствена партия, член първи на Конституцията. И ако го има и сега, още са на власт. Но, стана дълго. Още веднъж предай нашите действително и приятелски благодарности за това, че ни подкрепяте. България е прогнозируема. България е европейска партия. Оста Европейски съюз, НАТО е неизменна с прагматични отношения към Русия, защото българите не мразат руснаците. Това сме такава устроена. А що се касае до нашите съседи Турция? Ние успявахме и успяхме през нашето управление да спреме Балканския път. Той заобиколи България, защото България се справяше най-добре и мина през Гърция. 70 000 останаха в Гърция. Македония, Сърбия, Хърватия, Словения, Австрия, Германия. България твърдо падеше своите граници. И се справи. Но се справи и благодарение на дипломацията. Защото аз не се страхувах да отида в Истанбул, да се срещна с Ердоган и с Елдъръм, но от Истанбул кацах в Берлин, където ме чакаха канцлера Меркел и австрийския канцлер. И на двете страни им казах, споразумението е единственото решение в момент. Бежанците да стоят далече от Европа, в зоните за сигурност и да влизат само през официалните КПП-та. Премиера Зейхофер беше в София, след това отиде и в Бавария абсолютно повтори моите думи и ги защити. До дума. И това стане и решение след това и на Европейския съюз. В същото време на комшиите им казах, колеги, едно е да се говори публично, но вашия огромен стокооборот е с Европа.
Вие имате толкова митнически облекчения, че дори България страда от тях. Запазете добрия тон, нека си върви споразумението, защото сега стигнахме до момент, в който дори не може вече да се говори, че някога би било възможно членство на Турция в Европейския съюз. Нали така? И аз се надявам, като мина референдума, да се успокоят малко всички, защото като дойдат избори, виждате и в България, полудяваме всички. Дай Боже, в неделя всичко да е наред, защото в понеделник българите трябва да са обединени. И в другите партии има сигурно достатъчно и достойни, и честни, и работливи хора, и ние можем да се делиме само в неделя. Понеделника никога толкова не е било нужно на българите да бъдат единни, колкото от понеделник нататък. За да устоиме не само стабилността, не само целостта, лидерската роля на България на Балканите. Защото това е и шанса ни. При кредитен рейтинг на Гърция буклук, при кредит, не ги обиждам, така е финансовия термин. Кредитен рейтинг на Турция буклук. Македония не мога да направи правителство колко години, тех не ги мерят сигурно, като кредитен рейтинг. Германия, Франция, големите държави, силните държави в Европа, богатите държави, които дават парите най-много като донори в еврофондовете, имат нужда в тая част на турската граница от стабилна държава. Никой повече няма изгода, нито Америка, нито Русия, нито Турция от стабилна България, колкото тези хора в Брюксел. За радост, те са нашето семейство и аз на тях разчитам, че ще се притечат на помощ, ако се наложи. Защото процесите, които течат, не са добри. И се надявам още на първото ми отиване на среща на върха, това да го изкажа, така както преди 3 години предупредих какво ще се случи и в Киев, какво ще се случи и в тая част на света в Азия. Желая ви приятна вечер. Благодаря на Вебер, че е тука. На кметовете. Пожелавам и на водача на листата да не вземете да го изместите с преференции. Че с тези преференции накрая да стане вие да ни се смеят. Защото помните случай 11-11 ли беше? Колко беше? А? Колко? 15-15 ли беше? Както и да е. Да трябва да дезертираме и ние в Брюксел тогава с цвета. Желая ви приятна вечер. Благодаря ви, че сте тука. Използвайте времето на всеки съсед, на всеки приятел, да му дадете тези послания. Купуването и продаването на гласове е престъпление.